Бизнесът на среща с премиера искат още компенсации заради високата цена на тока. Жертви по време на обстрел над жилищен квартал в Киев готвят се и нови преговори между Русия и Украина. Раздадох наградите БАФТА, водещият на церемонията с реакция срещу руския президент заради войната в Украина. Вие сте с обедните новини на БНТ в понеделник. Добър ден! Кабинетът ще отпусне повече средства за още компенсации към бизнеса заради високата цена на тока. Това стана ясно днес след срещата на бизнес организациите с премиера Кирил Петков, заедно с министрите на енергетиката и икономиката. Ще се търси и нов механизъм, по който фирмите и търговците да могат да купуват ток по дългосрочни едногодишни договори. Има ли яснота за средствата и механизма? Николай Минков с още новини от Министерския съвет. Здравей! Добър ден! Повече от 2 часа и половина продължиха разговорите между представителите на работодателските организации с премиера и част от министрите в кабинета. След края на срещата стана ясно, че мярката в подкрепа на бизнеса заради високите цени на електроенергията, която бе изплащана и през март, ще продължи и през април. Само да отбележим, че днес цената на борсовия ток достигна в сегмента ден напред над 860 лева за мегават. Работи се и в дългосрочна посока, а именно да се изработи механизъм, по който бизнесът ще може да купува електроенергия за година напред. Вижте подробностите. България в момента е в средата на една почти перфектна буря. Но това, което се обединихме, че заедно всички сме в една лодка, ще може да излезем на базата на знанията и на базата на диалога, който имаме. Бизнесът ще бъде подкрепен и през април месец. Нивата, на които ще бъде подкрепен за цените на електроенергията, ще ги обсъдим до края на тази седмица. Ще се разгледат всички възможни механизми за по-средносрочни и дългосрочни решения, включващи структура на пазара, дългосрочни договори, което вече да доведе до доста по-висока степен на яснота за корпоративния сектор, не за месец, а поне за година напред. Това, около което се обединихме, е, че помощта за увеличените цени на енергоносителите също ще бъде увеличена от страна на правителството. С колко и как предстои експертите да решат? Днес разговаряхме и за това в дългосрочен план да имаме сигурност, да имаме устойчиви решения по отношение определяне на цената на електрическата енергия за вътрешния пазар, за това да имаме работеща и растяща икономика и вследствие на това, разбира се, и проспериращо общество и нации. Премиерът Кирил Петков даде малко повече подробности относно съдържанието на разговора му с украинския президент вчера. Зеленски е благодарил на българското правителство за оказаната хуманитарна помощ и е помолил за съдействие от страна на София по пътя на членството на Украина в Европейския съюз. Вижте подробности. Истината е, че той помоли за всякаква помощ. Каза каквото можете, хуманитарна, каквато помощ можете да дадете, моля ви, давайте. Другото, което така помоли, е за продължителен подход за разговорите на ниво Европейски съюз за тяхната пътека за интеграция в Европейския съюз. Във връзка с вчерашната истерия около цените на олиото в някои от хипермаркетите на България, премиерът призова българските граждани да не се подават на паника. Българското правителство следи всички суровини от и продукти от първа необходимост и прави нужното, за да не се стига до повишаване на техните цени и гарантира, че продуктите от първа необходимост ще бъдат в магазинните мрежи достъпни за всички български граждани. Благодарим, Николай Минков, с новините от Министерския съвет. В
Сряда у нас пристига европейският главен прокурор Лаура Кьовеш и по покана на премиера Кирил Петков. Теми на разговор ще са борбата с корупцията и съдебната реформа. Ще бъде обсъдено и взаимодействието между двете институции, след като преди седмица Петков обяви, че Министерският съвет ще стане директна точка за контакт и сигнали към Европейската прокуратура. По думите на премиера, новите отношения са възможност за по-бързо изпращане на сигнали, свързани с корупция и злоупотреба с европейски средства. Сега към темата с количеството зърно в страната, напрежение на граничен пункт Кулата, в знак на протест. Десетки превозвачи на зърно блокираха пътя към границата. За причината за недоволството и ситуацията към този момент включваме Владислава Миланова. Добър ден! Здравейте! От около час, час и половина продължава да бъде блокиран пътят за границата ни с Гърция, за граничен пункт от посока България към Гърция от превозвачи на зърно. Сега вече се образува и опашка основно от товарни автомобили, които превозват най-различни стоки. Тя е дълга няколко километра. Причината за недоволството на превозвачите на зърно е това, че се бавят много отщателните проверки на границата. Те настояват или проверките да се облекчат, така че да не се налага да чакат по толкова много време. В момента около границата и на границата има опашка от около 100 автомобили, които превозват зърно. Шофьорите казват, че чакат с денонощия. Вижте. 4 проверки имаме за 100 метра. 4 проверки. Аз като работодател губя пари. Ние губиме пари. Ние седиме натоварени. Вече втори ден, утре ще стане трети, защото по моето, като изчислявам времето, аз трябва да тръгна утре сутринта. Ако не мога да мина, за нас това са загуби. Как да стане? Против да правят тия проверки. Но да го направят организирано като една бяла държава. 20-30 км пред границата, спирайте, да спират се гондолите в ред, под ред, всеки да си знае реда и почват. По един, по два камиона. По един, по два камиона. Шофьорите настояват за облекчаване на проверките или за забрана за износа на зърно. Казват, че докато не се облекчи начина на преминаване, ще продължат с протестните си действия. Владислава Миланова, благодарим. И към ситуацията в Украина, обстрел на жилищна сграда в Киев. Има жертви. Така започна поредния ден от войната в Украина. Руските военни се готвят за нови атаки, твърди щабът на украинската армия. Нов кръг преговори между Украина и Русия. Ще има ли пробив, след като и двете страни дадоха сигнал, че има напредък? Двама души са загинали, има и ранени при поредния обстрел на жилищен квартал в Киев. Поразена е и производствена база на авиозавод Антонов. Съединените американски щати заявиха, че за Китай ще има тежки последствия, ако помага на Русия за инвазията и в Украина. В американски медии се появи информация, че Москва е искала военна помощ от Пекин. Китайски представител обвини Вашингтон, че разпространява злонамерени лъжи. Двама загинали, 12 души са ранени след ракетна атака върху киевския квартал Оболон. Според щаба на украинската армия, руските сили се готвят за нови атаки. Днес са организирани 10 хуманитарни коридора, включително и от Киев. Ще бъдат подновени и преговорите за мир между Украина и Русия. Делегациите ще разговарят в онлайн формат. Поредният тур идва на фона на сигнали и от Киев, и от Москва, че има напредък. Жилищен блок поразен от руска ракета в Киев. Пожарникари евакуират хората. След обстрела блокът е останал без стълбище. Изведените са десетки, част от тях се нуждаят от медицинска помощ. Други са успели да се измъкнат сами. Мама ме събуди. Имаше дим навсякъде. Скрихме се в килера. Мислехме, че руснаците ни превземат. А се оказа друго. Излязохме, видяхме, че реално няма стълби и през съседните тераси успяхме да слезем. Въпреки ракетните удари и артилерийския огън, службите в Киев продължават работата си. Местната власт заяви, че започва складирането на храна и медикаменти, които да стигнат за поне две седмици. В украинската столица са останали повече от 2 милиона души. Готвят се за тежка обсада. За пореден ден с изгрева на слънцето в центъра на града звучи химнът на Украина. Подновени са въздушните атаки в различни части на Украина. Чернигов и Миколаев са подложени на тежък обстрел. В Мариупол ситуацията остава критична. За първи път сигналът за въздушна тревога е звучал почти през цялата нощ в Днипро. Марина е била IT-специалист. Сега е в първите редици, които ще защитават града.
Готова съм. Много сме ядосани. Не ни е страх. Притеснявах се, че Путин ще започне война и това вече се случи. Сега не искам да губя време да се страхувам. В ново телевизионно обращение президентът на Украина Володимир Зеленски поиска затваряне на небето над страната. Миналата година предупредих НАТО, че ако няма тежки превантивни санкции срещу Русия, тя ще започне война. Ние бяхме прави. От много дълго време казвах, че Северен поток е оръжие, което ще удари Европа. Сега това е очевидно. И сега повтарям отново. Ако вие не затворите нашето небе, е въпрос на време руски ракети да започнат да падат на ваша територия. Върху домовете на граждани на държави членки на НАТО. Той обяви, че сред задачите на украинските преговарящи е да осигурят лична среща между него и Владимир Путин. Съединените щати предупредиха Китай за тежки последствия, ако е помагал на Русия. В американски медии се появи информация, че Москва е искала военна помощ от Пекин и съдействие за заобикаляне на санкциите, наложени на Кремъл. Говорител на китайското външно министерство нарече това дезинформация и добави, че Вашингтон разпространява злостни лъжи за ролята на Китай във войната. Ролята ни е конструктивна и приканваме за преговори, декларира Пекин. Опитите за намиране на дипломатически изход от кризата продължават. Руският външен министър Сергей Лавров разговаря с колегата си от Катар Махмуд Алтани. Очаквано акцент в диалога им е Украина. Лавров подробно информира катарската делегация за хода на операцията и за усилията за прекратяване на огъня. Икономическата блокада на Москва също е в дневния ред на двамата министри. Германският канцлер Олаф Шолц е на посещение в Анкара. Той ще разговаря с президента Реджеп Ердоган. И Германия и Турция са сред държавите, които активно посредничат между Киев и Москва в опит за сближаване на позициите им и намиране на мирно решение на конфликта. В следващите минути ще ви разкажем още истории на хора, които преживяват ужаса на войната. Ще ви срещнем с Василий Митков от Запорожие, дългогодишен председател на Запорожкото областно дружество за българска култура и професор Виталий Зацерковни, който завежда катедрата по геоинформатика в Киевския държавен университет. На около 50 км от град Енергодар, където се намира Виталий Митков, се водят интензивни боеве. Атомната централа Запорожие е обкръжена от около 500 войници и се намира под контрола на руските военни. По думите му, районът е миниран. Това разказва пред БНТ дългогодишният председател на Запорожкото областно дружество за българска култура. Всеки ден чуваме и днеска сутринта към 2-3 часа на разбудите с вой на сирените, ущера в 5 часа, деня тоже, защото бойни действия се ведат тук в окружение в километра 50-60. Затова не е леко, но по сравнение с такива градове, както Мариуполь, Харков, у нас намного по-спокойно. Ние и на седмица назад бяхме отправили 50 души, които са настанени в момента в Горна Ряховца. И утре пак ще отправим един автобус на 50 души. Има договоренност. В град Запорожие има над 10 000 българи. Василий Митков няма да се евакуира. Въпреки трудностите, смята да остане в града заедно с жена си и синовете. За разлика от него, професор Виталий Зацерковни, който завежда катедрата по геоинформатика в Киевския държавен университет, преди дни успява да избяга от Украина. Спасява дъщеря си и съпругата си. След 48-часово шофиране, екип на БНТ му помага да се ориентира за посоката към София. Трудно ми е да говоря. Ние сме много признателни на вашата страна, че ни дадохте възможност, че ни приютихте. Жена ми също е рускиня. Тя дойде и е тук с мен. Там шансовете за оцеляване са много малки. Представете ли си, както човек спи, започват да прелитат ракети, мини, да хвърлят бомби. Представете си какъв цинизъм е 500 килограмова осколъчна бомба да бъде хвърлена върху жилищен блок. Селата около Чернигов са практически унищожени. Спрял е само за ден в България и продължава напред. Ще се опита да продължи да работи в някой университет в Европа, докато може.
У нас инцидент в Асеновград. Дете беше нахапано от домашен питбул на детска площадка в града. Инцидентът е станал вчера около 18 часа. Подробностите сега от Николай Райшинов. Добър ден! Добър ден, Илина. Намирам се в Асеновградския квартал Запад, където традиционно вчера тук при вечер 9-годишният Христо заедно с негови приятели са ритали футбол. Момчето тръгва след топката, за да я догони тук в това блоково пространство на площадката, която ние се намираме. А в това време, без да вижда, само усеща как е повалено на земята от питбол, който почва да го захапва и да не го пуска. А децата, с които е играл Христо, са се изплашили и са побегнали да търсят помощ от родителите си. А момчето по чудо е успяло да се предпази, т.е. наранявания по крайниците и гърба. Изплашене, казаха неговите родители. Тук тази сутрин се събраха недоволни и притеснени родители, които казват, че това не е първият инцидент преди месеци. Момиченце също на 9 години отново е било нападнато от същия питбол. Чуйте какви са притесненията на хората, както и какво е състоянието на пострадалото вчера момче от неговата майка и други хора тук. Трудно спа тази нощ. Нямаше, чудиш се как да заспик, на къде да се обърне. Той бинтован, привързан. Каза, че повече няма да излезе от къщи, докато това куче не изчезне. Когато кучето го е захапало, всички деца са избягали нормално. Нормално, отишли са да търсят помощ. Неговия приятел Митко отишъл да извика баща си. Но докато се качи догоре, докато го извика, докато слезнат, през цялото това време това куче го е държало. Той чул виковите, малкия син, който е играл с ицето, му се е обадил, веднага е слезнал надолу и 10 минути се е борил. Мъчил се да му отвори устата на въпросното куче. Искам такива кучета да бъдат изведени, да ги няма тук. И до такава спортна площадка, където е направена децата да играят, да няма площадка за кучета. Според очевидци, към момента на инцидента питбула е бил без повод и без намордник. Интересното е, че на сантиметри от площадката има кучешка площадка, но питбула е бил на детската площадка. От община Асеновград и от полицията вече са направили проверка по случая. Собственичката на питбула ще бъде глобена, а тепърва институциите ще преценяват и дали кучето да бъде иззето от стопаните им, тъй като, както стана ясно, това не е първият случай на агресия на това животно. Следим темата, колеги. Николай Райшинов, благодарим. Жители на гълъбовското село Обручище протестираха тази сутрин на пътя Гълъбово-Мадрец заради лошото състояние на отсечката. По пътя преминават и над 2000 работници, част от които са сътрудниците на Мини Марица Исток и ТЕЦ Марица Исток 3. Пътят е в критично състояние, осеен е с дупки, строен е през 1978 година и от тогава не е извършван ремонт. На протеста дойде и министърът на регионалното развитие Гроздан Караджов, за да разговаря с протестиращите и да предложи решение на дългогодишния проблем. Той се ангажира ремонтът да започне в най-кратки срокове, като очаква до 10 април да има избран изпълнител и увери, че има осигурено им финансиране. И сме правили няколко пъти такива протести. Винаги са имали ни голи обещания. Казвам ги голи, защото нищо нямаше изпълнено до сега. Имаше час, можем да кажем, адим някаква минимална час, запълни са някакви дупки и след това всичко така. До 10 април трябва да имаме вече избран изпълнител на строителството, по-скоро на основния ремонт от край до край на този път. Това е нещо, което е забавено години наред. Петия протест, аз участвам и присъствам на петия протест на гражданите на Обручище и поемам ангажимент до края на април фирмата, която е избрана за изпълнител, при най-добрите, която условия е дала, да започне реална работа. Мирна акция за енергийна независимост на страната ни се проведе в центъра на София. Greenpeace България настояваха за среща с енергийния министър Александър Николов, която в крайна сметка не се състоя. Около 10 часа демонстранти влязоха в сградата на ресорното министерство. Те възнамеряваха да обсъдят с министър Николов мерките за гарантиране на енергийната зависимост на страната. Според Greenpeace България трябва в най-кратки срокове да се отскубне от зависимостта си от изкопаеми и ядрени горива, особено на фона на продължаващата война в Украина.
Това, което е необходимо и вече се бави 9 месеца и ние сме имали последователна комуникация с Министерството на енергетиката, е благоприятното законодателство, което е изготвено в европейските институции, което е гласувано и от българските представители в европейските институции, и то трябва да бъде адаптирано в българския закон за възобновяема енергия. Говорим за директивата за насърчаване на възобновяема енергия, която дава право на хората индивидуално да произвеждат енергия за собствени нужди и да станат енергийно независими. Големите победители в тази годишната церемония по раздаването на наградите на Британската академия за филмово и телевизионно изкуство БАФТА са филмите «Силата на кучето» и «Дюн». «Силата на кучето» грабна статуетките в категориите за най-добър филм и най-добър режисьор. Лентата е дело на Джейн Кемпион. От 11 номинации «Дюн» спечели 5 отличия, основно в творческите и техническите категории. За най-добър актьор беше определен Уил Смит за ролята му във филма «Методът Уилямс». А наградата за най-добра актриса отиде при Джоана Сканлън за участието и в лентата «След любовта». Трой Котсур ще остане в историята на наградите БАФТА като първият глух актьор, който печели в категорията «Най-добра поддържаща мъжка роля». Водещ на 75-та церемония беше Ребел Уилсън. Темата за руската инвазия в Украина беше многократно споменавана. Уилсън дори показа неприличен жест към руския президент Владимир Путин. В Лос-Анджелес бяха раздадени наградите «Избор на критиците». Отличията се присъждат от Асоциацията на кинокритиците, които работят в телевизиите, радиостанциите и интернет-изданията в Съединените американски щати и Канада. Акцент в тази церемония беше Украина. Българската актриса Мария Бакалова, която миналата година получи наградата на критиците за най-добра поддържаща роля, изрази подкрепата си за Киев. Като източноевропейка мисля, че всички трябва да подкрепим Украина, но също и хората от Русия, защото те не са отговорни за действията на един политик, който е решил да създаде тази лудост. Сърцето и душата ми са с цяла Украина, защото родният ми град е само на няколко стотин километра от тази страна. Горда съм да кажа, че много мои приятели и толкова много българи са помогнали на украинците. По-късно, преди да обяви победителя в категорията за най-добър актьор в поддържаща роля, отличие присъдено на Трой Коцър за Кода – Дете на глухи родители, Бакалова емоционално заяви от сцената. И понеже сме се събрали заедно на тази специална вечер, бих искала да признаем смелостта на украинския народ. Надявам се посланието ми да стигне до хората в Украина. Виждаме ви, подкрепяме ви, сърцата ни са с вас. Големият победител е мрачният уестърн «Силата на кучето», който спечели наградата на критиците за най-добър филм и най-добър режисьор. Лентата е на новозеландката Джейн Кемпион. Награда за цялостно творчество беше присъдена на Били Кристал, който я посвети на своите предци от Украина и си пожела отново да има радост в тази част на света. Бабите ми бяха от Одеса и Киев. Те избягали от погромите, за да дойдат в Америка, където можели да живеят свободни от тирания. И техният смях, първия в моя живот, е зарядът, който ме движи напред и до днес. За най-добър актьор беше награден Уил Смит. В биографичния филм «Методът Уилямс» Смит се превъплъщава в треньор, баща и менеджер на тенис звездите Винас и Серина Уилямс. За най-добър каст бяха избрани участниците във филма на Кенет Брана «Белфаст». Към времето у нас сега, да очакваме ли скорошно повишаване на температурите? Влади Ковачев е в студиото. Влади, здравей! Добър ден! Да, очакваме повишение на максималните температури, което ще продължи и утре. Освен това ни очакви предимно слънчево време. Обаче в следващите дни предстои чувствителна промяна във времето, снеговалежи и ново застудяване. Подробности за това след секунди в прогнозата. Влади, благодарим, очакваме те. А Григор Димитров, да ви кажем на финала на емисията, продължава над преварата на тенис турнира Indian Wells след победа над австралиеца Джордан Томпсън тази сутрин. Подробностите очаквайте спортните новини. Още акценти, разбира се, следете и на сайта ни bnetnews.bg. Хубава и успешна нова седмица!